Здравейте, приятели! Много кратка история и отговор на това, според мен, дали е мит продажбата на имот в имотните портали. Преди около месец сме свърза дама, която 2 месеца и половина без успех се опитваше да продаде апартамента си. След като се видяхме, направихме стратегия и концепция за продажбата на нейния апартамент. В рамките на 2 седмици успяхме да реализираме продажба, и то много важно нещо, на цената, на която дамата се беше опитвала 2 месеца и половина да реализира продажбата. На първо място, защото тази цена беше адекватна пазарна цена, но проблема беше, че разчитайки само на продажба в имот БГ, тя беше стигнала до много малък брой потенциални купувачи. Това за мен е основен проблем при имотните портали. Доверете се на човек, който разполага с огромна база данни, свои клиенти, директни клиенти, разбира се, клиенти на колеги от брокери от други агенции. Това е единствения вариант наистина вие да направите достатъчно масирана реклама в направление и намиране на купувач. Цена сама имот не продава. Това е нещо, което всеки един от вас трябва да разбере.